дядо Коледа готви обир. Нали искахте истински случай? Замисля нещо. Ако ще крате, трябва да е днес. Да сте виждали дядо Коледа? Да сте виждали дядо Коледа. Търсиш ли нещо? Дали тук се крие история? Подозирам, че крие нещо. Започна се. Има дъщеря? Да. Вече надушвам обратно. В неделя две премиери. Коледно преследване от 12.30 и В търсене на коледното чудо от 14.15. По-нова. Весела Коледа от мен, Мия и Калфан. Запекът често е мъчително състояние, което ти отнема редовния ритъм на освобождаване. Стомахол Лакс – ново решение за чревния ритъм с 5 активни съставки. Сена допринася за нормалното функциониране на чревния тракт. Слезът подпомага перисталтиката. Стомахол Лакс – естествено облегчение, само с една капсула дневно. Коледа идва с приказни находки в Fashion Days. Избери модни подаръци за близките и ефектна визия за теб. Празничните оферти те очакват само на клик разстояние. Направи Коледата незабравима. Fashion Days. Гръбни коледна отстъпка до 20 лева в Kaufland. Сканирай Kaufland карт и активирай купони за отстъпка от следваща сметка. Отстъпките се активират над определени стойности. А сега вземи мляно свинско месо Шеф Месар за 9,99. Кашкавал Белиса за 6,49. И килограм седено мляко Олимпус за 6,95. Kaufland. Добре дошли в Калиакрино. Мястото, където хората вършат всичко добре от първия път. Елхата Грейва от първия път. Тестото придобива чудни форми от първия път. Но хората тук са най-добри в пресоването на семената от първия път. Така получават олио Калиакра, запазило изцяло натуралния вкус на природата. Весели празници от Калиакра първа преса. Как беше уикендът? Доста добре. Говорих с други светове чрез езика на магическите светлини. После се сражавах с магиосници и опасни чудовища. И бях важен гост на кралски бал. А ти? Вземи най-доброто от А1 и Netflix. Присъедини се към най-голямата телекомуникационна компания и гледай най-добрите филми и сериали на Netflix. Вземи пакет TV 200 Max и си подари 24 месеца Netflix. Само поискай А1. Весела Коледа от мен, Мия и Калфан.